Собирава се свака част на младината, лал ми бера. Собирава се, нема без за партия. За партия не гледаме. Само да има, да направим, да има цена. Айде, блокира се тук магазина, чина, дойде, кажа, една жена, не знам, Соня, Таня, не знам, ни министър за земеделие, ни заменик, ни никой, тая някоя жена дойде тук и кажа, до 10 април ќе биде 25 денара. Не минава 2 дена, 20 денара. Па се дигнава децата, па се обира. Кажа, 20 денара ќе биде до 1 май. Но днес сме 17 още. Деква края до 1 май. 8 денара кило. Какъв е taj договор? Дека taj министър? Ако не можел да дойде за име четвърти taj премиер, нек дойде министър, нек го загоне. Защо там? Защо взима плата? От коя взима тази плата? От нас, от дека. Ти ми изпрати сега за тия вчера ще се чек взелка 3 тона по 10 денара беше вчера, а днеска 8. 30 хиляди. Сега трябва да чекам дърво в август месец. И ще ги правим аз до тогава. От човек и вземам, не мучо. Трябва да садам, курата му капия, трябва да садам, трябва да изпремам нивите. Няма пари от човек да извадме. Вземем гайди, одам, явуваме се в 8 сата, вика, да не сечеш, ситни са, лист не трябвало толкова, не трябвало друго толкова. И какво това? Не е един ден, не е 2 дена. Събираме се народ. Ние трябваше повече да дойдем тук, не само аз. Ама работиран и затова дойдех тук. Нека чува taj министър, брате. Оти не е само за тутуно да се пали тутуно, да деля толкова пари, толкова откупили, а това не е вредно. Значи само тутуно е вреден и друго нищо не е вредно. И сега, за това тук, ой тук 8 динара кило. Е тази гайба гледаш сега тук. Половин кило крада не, кило и пол ме отбива, моя мери, къде му отнесеш на министър, ако дойде тук. Ой му мери и каже му, мери тази да видиш колко грама има. 900 грама, а кило и пол не отбива на нас. А он е товарът от Струмичко 5 милиона гайби. По 600 грама от гайба, що правим? И плюс 3 на 100 отбива. Как ще живеем ние? Дека taj министър, защо е турен? Да му лича на Зоран Заев в главата само. Зоран Заев ни на нас от Муртино. Не е укадил тук да дойде да види, чекаме да видим taj народ, дали има пари да преживее или нема. От човек живеем ние от 8 динари, а? Не е 8, 5 е, от гайбата ки му открада 600 грама. И що правим ние? Те държиме само, така било, друго било. И младите сакаме да останат тук. Как ще остане този млад човек тук? От дек. От дек тия пари ки найдем. Ай, от 5 динара, що ки найде? Руски тер давачки? Ай, нема дава, дава, какви давачки? Ке ни затворят цитет. Ето да отдесаля само по това. Нека дойде тук, нека се разбере. Ние работирани сме, да ти кажем право. Я във всеки магазин води, сега хиш, страх го народа да ти каже колко пари цеянта. Колкото отбива една гайба, колкото краде, кога пари дава. Пари нема от тук, люди имат от 12 взимане. Не е изплатено. А що му останаме на него? Що му останаме на taj министър? Тутуно. Па taj тутун не завършва. Кога ще не поддържат нас? У Европа нема нигде зелка, едина зелка, не умуртено, Струмичко тук. Нигде на друго место. Търговците. Он ни е дойдел ни инспектор тук да види търговците, що работи. Каква е тази работа, аз ето? Кажете, що да правим? Кажете, дек да дойдем, дек да се жалим. Утре, у март месец ки давне, у 10 и април, него на нас за Митровден ки не дава тази зелена нафта. Они сега, чубата, ке дойде, я зелена нафта ке дава. Каква зелена нафта? На мен не ми трябва зелена нафта за Митровден. Сега ни трябва на нас тази зелена нафта. Сега да ни помогне. И сега тук за 5 динара, от чоки живеем ние. Как ще платам аз утре струя, давачки, семина, не знам чего. Аз завърца за сега, век това не идват. Сликия, види, там трябва 2000 динара, там само да тасира, да изваря. За нафта да дава. А зелена нафта ке да дава. Дек му тази зелена нафта. Он нема бела, не зелена.
Сите не бе да празно, не? За това, ама какво гайба не трябва? Гайбите аз му изплатам на него, да знае от и не е свят. Аз само taj да работам, него трябва други да се верят тук, има и рядо гайби да се пърнат. На Квантарския едно време, кога беа они на власт, идея и вечера, половина 3 години се пърнат премството. Само аз трябва да ставам и да му кажа, води да види също биде. Това не са лича. Се говорим тук защо? Само за гласа ще дойде. Ке дойде тук. Що бива сега? Как бива? Не бива нищо. Само се намирисват, само се презират. Дялове се турят, като излезе на телевизия, дотеява се да го гледат. Що направи това? Ние буваме тук цял месец, залък се откупува. Не е дойдял тук да рече, чекаме, чекайте ме люди, вие що правят? Какво е това? Всеки ден 5 динара надолу. Всеки ден. Нема един ден да речеш добра днеска. Некли беше 15 динара, кажа, не е ке залка добра. Собрияне 10 динара, всичко по 10 камиона от магазина. Значи за 10 може, за 15 може. И какво това? Аз кажах, гайбата. Ке ми я дам на деца, ако дойде taj слепец от taj, каже го, министър. Нека дойде нека мера унатре, ама не сите магазини дойде. Не каже, турейте по една гайба, да видиме люди, че врагите колко пари. А не е пишено тая гайба, не е пишено бележка. Та чиста пара на него. Ни на държава има, ни на нас има. А он, и пък е градът, гледаш какви магазини направи.